Какво представлява душата? В ислямската религия не е представена много обширна информация за душата. В свещения Коран, в 85-то знамение от сура Исра по смисъл се казва: „И те питат за духа. Кажи, духът е от делото на моя Господ и ви е дадено само малко от знанието.“ Единствено можем да кажем, че душата е нематериално същество. Когато човек умира, душата се отделя от него, но тя не умира и не изчезва. В началото на 20 век американският лекар Дънкан Макдуъл е направил изследване върху 6 пациенти, които са били в предсмъртно състояние. Той установил, че когато човек умре, губи средно 21 грама от своето тегло. В едно по-късно свое изследване Макдуъл претегля и 15 умиращи кучета и установява, че при тях не се наблюдава никаква загуба на тегло. След като откритията на Макдуъл са публикувани в Ню Йорк Таймс през 1907, един негов колега, лекарят доктор Огъстъс Кларк, оборва теорията му. Кларк забелязва, че по време на смъртта се наблюдава рязко покачване на телесната температура, поради това, че белите дробове престават да охлаждат кръвта. Това повишава потенето и довежда до загубата на въпросните 21 грама. Освен това, Кларк изтъква, че кучетата нямат потни жлези. Ето затова не е правилно да се вярва, че душата има собствена маса. Големият ислямски учен имама Ахмед Рабани, Аллах да го благослови, в книгата си Мектубат, в първи том, 187 писмо, е казал: „Всевишният Аллах е сътворил душата по неразбираем за нас начин. Душата не е материя и не заема част от тялото. Тя нито е в тялото, нито е извън него, нито се слива с него, нито се откъсва от него, а само го поддържа живо. Всяка частица от тялото ни остава живо благодарение на нея.